Една история за нещата от живота, такива каквито са. Понякога не си даваме сметка какво е Коледата за хората, които са далеч от семейства си. Виждат се много рядко. Има над милион такива българи. Силвия Лучева и Васил Бинев, добре дошли. Добре заварили. Ние сме заедно на тази географска ширина и ни се налага да търсим семейството си по скайп. Има много деца, които растат в чужбина и когато трябва да се чуят с баба си в България, казват на компютъра бабо. Защото баба се появява там и когато са много манички, смятат, че това е баба. Звучи смешно, но факт. И има много деца, които обаче са в България с семействата си, а техните родители са толкова ангажирани в осигуряването на битовите параметри, че не могат да им обърнат внимание, въпреки че физически са под един покрив. Така че никога не се знае какво е за предпочитане и кое е по-малкото зло. Големият талант обаче е при дадените обстоятелства да проявиш разума, силата и енергията да превърнеш пасивите в активи. Както това момче, точно така. Очевидно е успяло не да се обърне срещу майка си и да я натовари с чувство за вина и да я ограби от и без това малката и възможност да се чувства пълноценна майка, а превърнала е това в своя градивна сила. И аз точно това, Василий, си мислих, докато го слушах. Да. Дали? А пък най-хубавото, извинявай, че те прекъсвам, е това, че майката в един... Не казах нито един момент, си не ела при мен. Тук е Италия, тук е толкова хубаво. Какво правиш там в тая България? Зарежи, той каза, не, аз искам тук да си завърша, искам тук да работя. И вероятно те ще се съберат след време. Мама ще се прибере от Италия, рано или късно. Но това ми направи страхотно впечатление. Мама не потикна детето си да излезе. И никой Покори. Не говореше нещо лошо. Било за родината България, да. Било за избраната Иби Бене, Иби Патрия, където си добре там е родината за Италия. Просто те имат нужда да бъдат заедно и очевидно успяват, въпреки километрите. Ти имаш история, твоят брат Тео е бил в чужбина, заминал е в края на 90-те, нали така? Да, сега дъщеря му живее там, за в Дания. Да. Една студена за нашия топъл южен темперамент страна, която се оказа доста социална и държава, която приема с готовност хора, които искат да изберат за свой роден дом. Но Тео не можа да се превърне в истински датски подданик, датски принц, защото е прекалено много свързан с слънцето на България, най-условно казано, най-фигуративно. Колко време прекара в Дания, преди да се върне обратно? Ето го на видео стената, показваме ви. Да, това... Аз имам тежката съдба да нямам общи снимки с нито с Васил, нито с Тео. Тази той каза, че много му трябва една наша обща снимка. Аз отдолу съм по Анцук и съм с един шал на колешка в фоайето на театъра по време на репетиция, където той долетя и ни снимаха с любителско апаратче. Но ето, че имаме снимка. Абе, ето бе, да си прекрасни. Иди, обиди, разкажи, че си по Анцук. Както и да е. Въпросът е, че Тео така, като много българи не могат да намерят удобството и комфорта на родното някъде другаде, просто защото така са прекалено българи. На 18 години, когато още беше 88 година, не беше паднала стената, да. Аз бях на лагер студентски, въпреки че бях на прага между гимназията и вече приета във Витис, и тръгнах с бежов паспорт за определен срок. И спомням, че мама, когато ме качи на влака, ми каза, и да знаеш, че няма да ми липсваш. За къде тръгваш? За Белгия. За Белгия тръгваш. Аз се върнах, не приех възможностите, които имах тогава да остана, защото ми се беше сбъднала мечтата, която съм преследвала. Витис, Раковски, така, театър, всичко. Но когато сега го казах на Елица, която вече е на 15 години, каза, баба не те е обичала. Каза Елиса. Елиса е вашата дъщеря. Да, много се смяхме. Каза, напротив, баба ти много ме обичала. Само който много силно обича е в състояние да пусне и да те остави ти сам да избереш кое е добре за теб. А Василя, ти имал ли си момент, в който да си кажеш, ще опитам в чужбина, млад съм, имал ли момент, в който морето ти е било до коленете? Много твои колеги заминаха, ваши колеги заминаха. Точно така, да.
имаше такъв момент, но желанието ми се породи не от това, че бях недоволен нещо, че така, беше мода тогава на времето. Говоря за преди 90-та година, там някъде. Имаше една мода, когато хората бягаха там през Хавана за Канада. За Канада, да. И мои приятели заминаха с тези полети и дори един от тях сега е много, много известен актьор в Канада. Силвето го видя, като беше в Канада, Петю Батаклиев. Страхотен актьор, преподавател в една театрална академия. Страхотен. Българин, много известен. Да, но така хората събраха смелост и тръгнаха. Хубаво е, че са останали двамата, защото нямаше да се намерите иначе. Кой знае? Ми, той това са Божиите планове. Абсолютно Божиите планове. Аз не възразявам, наистина. Като казваме това, как се намерихте? На работната площадка. Както си морали. Двата най... красиви гласа в България, как се събраха, се питат много хора. Единствените хора, които съседите от блока нямат нищо против да слушат как се карат, вероятно. Ми, за сметка на това не ги черпим с това удоволствие да се караме. Напротив, доста е тихо, даже пак цитирам Милица, горят и ушите. Ма много така някак си е спокойно тук у вас. Не смятате ли, че е прекалено спокойно? Ама викайте си бе хора. Не си викам, може би дори създаваме някаква иллюзорна нейна представа, че хората не си повишават тон и нямат конфликти. Което ми се струва, че не е твърде популярно, но пък при нас няма нужда, не се случват конфликтно и революционно нещата, случват се нормално и хармонично. Как се събрахте, подкрепиме. Силви бяга малко. Тя каза да, на работното място, бяхме на дублаж някъде и аз бях на единия край на масата, тя на другия край на масата и през цялото време тя се шегуваше оттам много успешно. Пускаше непрекъснато някакви вицове. Беше много остроумна, много лъчезарна. И аз я гледах така много изненадан. Бях срещал такова. Така, тоест, ти си го харесал, за да... Ами, сигурно да. Или така се държиш на принцип. Възможно е така да съм пуснала оперението. Тя заради всички, да. Да правя смешки, за да бъда забелязана. Човек прави такива работи, за да му бъде обърнато внимание. А Василий, ти как подходи към тази жена, която има една такава усанка, да те е страх понякога да я заговориш? Нощно да ти кажа. С вино и картофки. И ти как подходи? Вино и картофки, толкова са. Толкова са можеш. И беше една много студена зима, твърде неподходяща за нашите температурни удоволствия. Двамата много обичаме турбожега, а тази зима явно ни подложи на изпитание, дали ще издържи емоционалния термометър, но не се спука. И оцеляхме в първата зима и така, вече колко години. Колко коледи? В коледи да мерим? Да, в коледи да мерим. 15-16. Чакай сега, Елица е на 15, при това е 16 и още 2. Близо 20. Близо 20 коледи. Браво, браво. Ама много е хубаво, в смисъл приятно е, защото как да кажа, за мен аз мисля, че Вселената много правилно разбира моите послания. Аз много се надявах да срещна човек, който да ме приеме такава, каквато съм. И ми се сбъдна. Въпреки, че не е лесно Силви да понесе кофъра, но... Най-хубавото в Силвия е нейната работливост, непреклонност. И когато реши нещо да направи... Но това хубаво качество ли бе? Чакай сега. За мен е много хубаво качество. О, да. Защото аз съм точно обратно. Аз съм колебащия се. Докато тръгна на някъде, то трябва да мине една борба жестока вътре в мен. Докато Силвия казва, не, ще крапвам, направим това, знамето ще и направим това, ще направим това. Тръгвам. Разбира се, аз се мусия много често на нейните решения. Опитвам се така меко и нежно да й обясня, че това не е подходящия начин. Но след това ги приема. Не. Значи тя е, питаме сега на къде да завия, наляво или надясно? Аз казвам надясно и тя завива наляво. Що ме питаш тогава? Еми какво да направиш? Еми хвалява ти цаката. Ми научи се да казваш обратното на това, което мислиш, за да се става твоето. Споменахте няколко пъти Елица. Тя е на 15, може би в момента ни гледа. В контекста на началото на нашия разговор и това видео от Италия, как си представяте нейния живот? Тук в България бихте ли изпратили в чужбина да учите, да работи? Елица иска да стане психолог. Дали знаете, че му е голям носа, защото лъжи? Иска, но тя казва не, аз ще стане тати психолог, защото много разбирам хората и искам да ги разбирам. Елица хвърля бутилки по телевизията. Това да не е някаква ваша игра. Каква иска да стане Елица, Силвия? Ух,
Аз казах, психолог или биолог? Сенолог завършва. Аз поръсил ги. Детето ще си избере това, което си иска и никой няма да й пречи, никой няма да решава вместо нея. Както на мен никой не ми се е бъркал и никой не се е опитвал да изкривява желанието на Васил. Въпреки, че и неговите родители не са били така петимни да видят сина си актьор. Както казва бащата на един много обичан от мен колега Ирене Косатинов, сина си не остана си без образование. Напротив, тогава актьорлъка беше много престижна професия. Сега разлика, какво е? За разлика от сега. Виж сега, тя е престижна професия и съм сигурна, че не това точно. Елица не търси професията си по това колко тя тежи социално и в публичното пространство. Тя разсъждава емоционално, но аз съм убедена, че много малко млади хора на 15 години знаят точно какво искат от живота. Въпросът е, че тя е в едно подходящо училище, което ще й предложи различни възможности и постепенно ще се ориентира, но категорично няма да й се меся. Въпросът е, че имаме едно дете и върху него ще се стовари отговорността да гледа двама актьори. Дай Боже да не е по скайпа. Да. Виж какво. Като казваш това. По скайпа се е тая. Ще отида на края на света, ще я подкрепя. Не мисля, че трябва да ограничавам. Би ли казала Силвия, както твоята майка, би ли казала на Елица, тръгни, това е нещо хубаво. Какво? Няма да ми липсваш. Тръгни, няма да ми липсваш. Никога няма да, както баба ми ме учила, няма да рева за живо и здраво дете. Каквото избере, това. Да взима багажа и да тръгва. Колко ти е тежка турбичката, да се извърви пътя, както си. Важното е да съм я възпитала, да е достоен, честен и почтен човек. Оттам нататък пътя тя да си го избира. Има едно училище на края на нашата улица, аз това и говоря, не ли? С едни двама хора, които са седнали отпред влоги. Той е съвсем близко с тролея единичката, отива за една спирка и учи колкото иска. Ето виж сега, колко ще му бъде трудно на детето. Няколко спирки от вас. Той ни я пуска. Две спирки, да, с единичката, с тролечето. Ти, Василе, с този глас можеш ли да пееш? Много хубаво, да. Не. Защото не може да пее. Си решил да учиш. Не. Детето психолог не мога да пее. Жената симпатична. Дябра те карам всичко. А, не. Само да те попитам. Няма да ме караш. Защото ако не можеш да пееш музиката, загубила много живи репети. Ми не, мисля, че има си и за музика, има си и за говорене, има си за всичко човек. Смисъл, не да знам, Васил лъже, пее прекрасно, има слух, инвалида в семейството съм аз, но в края на краищата не може всичко. Добре. Трябва да има... Искате ли да включим един музикален поздрав в предаването? Да. Ма разбира се, да, че да. Музика трябва да има непрекъснато, бе. И би пеещи хора. Хайде. Какво да пожелаем в края на този разговор на хората? Навръх Коледа, тази камера е твоя. Направи го топло... С най-искрените си мисли, сподели ги и така завършва предаването. Топло нищо искам да пожелая на всички българи. Нещо да се върти. Искам... То е ясно. Искам да бъдат много мъдри през следващата година. Искам да бъдат много внимателни. Възрастните хора да не забравят миналото. Младите хора да бъдат отговорни към бъдещето. Много здраве, много берекет ви желая, скъпи хора. Yes. И до нови срещи. Да, именно нови срещи, много вълнение. Толерантност, възможност да простиш, мъдростта да благодариш и всеки ден се моля, ако съм сгрешила, да имам възможност да поправя. Благодаря ви, и сега. Че бяхте с нас. Благодаря за покана. Благодаря. Светлина и благоденствие. Светлина и благоденствие, светъл празник, дами и господа. Така се разделяме. В програмата на BTV следват новините от целия ни екип. Много светъл, много топъл празник. Бъдете заедно и не забравяйте да си казвате обичам те. Колкото пъти го почувствате. Ще се видим на 8 януари, когато вече ще е 2017. Благодаря, че бяхте с нас.